Какво ако сложим супер тъмно червило с синя спирала и син молив? Нека да видим. Фондютен, такъв с който няма да сбъркаме. Вече очевидно ми е леко светъл, но това е положението. Прекрасен е в момента за моята кожа, защото е много суха. Малко коректор, който както винаги разнасям с пръсти вместо с четка. Имам чувството, че така е по-деликатно самото нанасене. Контура е ясен на обичайните места и разнасям с четка. Ружа го пропускам за този грим. Слагам си малко продукт за вежди на Maybelline. И тук реших да сетна нанесения контур в сгъвката на окото с този хайлайтер на NYX. Спирала, молив и очна линия в тъмно синьо. Цялата ми идея е да видя как ще се съчетава с много тъмно червило, такова, което нося много рядко. Това червило е супер дълготрайно, то просто няма махане. Обаче аз съм открила един хак как да си го махам доста по-лесно. Ако на някой му е интересно, ще го покажа. Този експериментален грим е готов, не мога да преценя дали ми харесва. А на вас?